Благодаря. Ами чакаме ги да паднат всеки момент. Ти от участничките ли си? Не, аз съм певица и ще пея. Коя певица си ти? Брияна. Ще поздравя с една песен специално. Тук за най-готиния водещ. Кой е той? Еми ти, виж колко хубаво шалче имаш. Трябва да ми го дадеш тук да се скрия някакво. Ти ме повиси в длъжност. Еми да, защо не? Искам да ви поздравя с една много хубава моя любима песен. Журито, всички гости, които са тук, всички журналисти, за Джулиано специално от станция Нова, един мой любим журналист. Да бъда с теб на инат, или пък не, би ме ти на екстра екс. Искаш мен, аз искам секс, аз и нощ до теб да кръщем, после бързо гаскам къщи. Виждам тук едно много познато лице. Това